изключително добродушен. Аз разсъждам само аз трябва да снимам снимащите. Да. И ние ли не трябва? Ами да. Марта, този е много добър. Много е готин. Брончо. Донете вие след едно от различните писания, вестници. Това е след това, че... За някаква различна медия. Аз чакам ваденето ваше. Се напудрим. Напепелявиш. Ще се опепеливиме. Ще се опепеливиме. Беше вътре на някога. Една година печеме тук, заложили сме го и в един момент гледам комшиите се надничат, а ние сме сложили, тук имаше едно дърво и сме сложили капака на трабанта да пази, нали, да ни изгори дървото и той да вземе да падне отгоре. Той зато и така изгоря. Ани, я отворете и там малко място на... Аз съм карала Варбург. Твърдящия хас. Горе. Отворите място веднага. Трябва да кажа, че за жена е много добър. Каква предавка беше, че аз се докарах? Каква предавка? Не предавка ми, какво предаване? Предно да знам какво. Знам, че се го карах. Взимате по шипка, нищо му няма. Нищо не съм се обръщала, не съм се... Знаете как трабант имаше това Варбург, има един звук такъв столен. Тръмчинек. В момента се дрънчат дачи. Дрънкат там до същото трава. Това е като Варбург. Тук. А това ще го качвам отгоре. Ще се кълбица, малко. Има олиза. Има олиза. Така целувка ми прилича. Да, купчина беше двойно по-голяма. Прекалено добродушен на момент. език, извадим олиза. Обаче с него трябва да си играеш като вид, защото аз така не почвам се блъскам. Вече правих ли? Да. И сега нека всички видим какво има вътре. Гошко, ти няма ли да ми настроите кукиото? Да ви остават да наснимате малко. Го мастора. Да. Ние сте с ръкавици. Като някакъв стар рейнджър. Гледай го. Системата е кон каруца. Токижица се казва. Токижица. Как е там много хубаво. Що? Защото там ще ги извадим. Да, там ще ги извадим. Маснялни коли. Айде, иде. Това съм приятен. Зависи. Не, този път си по-престарах малко. Капа от цигарата му една стърна. Дали има коричка сега? Сега е много важно. По-важно е да се берем. Това се е сварено, това че е опечено беше. Браво, хубаво духата, браво. Издухате всичко. Както вентилатори. Това комплимент ли беше ли обида? Не, Комплимент. аз. Виждам. Сега да видим какво сме направили. Внимай, че пари. Ма тази нищо не е страх, гледай. Има тройна подсигуровка. Това не е страх, кой знае колко има редени. Последното пара. Коричка! Коричка! Точно както си го поръчах! Ето я! Добре. Супер. Разкапало се. Разпаднали са му скокалите. Така трябва да... То път става по-малко сак. Страхотвиците вътре. Ето казаха ни рецепти за коричка. Слага се вътре малко брашно в места. Тончева ми каза за брашното. Аз бех забравила. Брашенце малко. Малко брашенце е идеално. Да. Гледаш е как се сортира. Гошко ти позираш. Вижте какво хубава фото. Това ми е моя котарак, бе. Дай мангал.
Това малкият гей и... Бай мангал. Да. Милиш уникално. Ами, значи ние талата, аз ви казах,